Здравейте! Решихме днес да направим също първото ни клипче с предизвикателства. Първото ни предизвикателство, както видяхте в миналия ни клип, ще бъде за Чъби Бъни. Маршмело. Да, започнем. Ние трябва да натъпчем 10 бомбона. По-скоро 5. Добре, колкото можем. Понеже са средни. Ако бяха малки, можеше и 10. Но, понеже са средни. Така. Ето, маршмело. Замислите. Чъби Бъни. Чъби Бъни. Чъби Бъни. Колко са ти? Ивана даде 5. Браво на нея. Може да ги сплюеш. Да. И да, ако ви е харесало клипчето, дайте пръст нагоре. И пускате нови предизвикателства. Коментарите. Чао!